Оп, тръгна. Айде. Лежерничко, сега цъка за 1 час. Десет. Дано не са объркали това само. Че не си спомня откъде точно са минават. Добре, не очаквах на толкова кал. Яла! О, фак ми! Добре, верно, не очаквах да е толкова кал. Абе, брат, или обърках пътя. Ма дай да видим, не си спомням да съм минал тук. Това ще е много гадно да трябва да се връщам. Не помня кучета и такива бази. Дай да върнем. Не! Бати фал старта. Пичка му нейна. И къде да е пътя, чай, че имам фокото кал. Много тъпо. Нищо, сега ще загреем. Бенти живота. Сега ще пусна GPS-а. Да видя откъде вече пътя, като качиме горе. Като човек сам се наебе, сам се наебава. Божинката. Как ще го избутаме това? Става кал, не знам. Втори дубъл. Червената стрелка се вижда вляво. Ако имаш очи да видите, та майка. Бах ти. Но поне загряхме. Тежък фалстар, братчето ми. Ма верно. Колена, лакти, нос. Имам кал на носа, между другото. Бах ти. Днеска са минавали някаква челяд, бе. Имаше гуми. Това термобельо си го взех да карам мотори. От моторна коло. Шах! Пръстите ми. Густо! Война! Как се изшибах в някаква трънка. Жив ли си, бе? Идвам, яла. Добре. Тук на този знак трябва да пише внимание. Карат тапанари. Вместо си спиш, бата, зимата. Фана да караш на майка си в трътката. Не, бе. Ама едно бая кал. Какво направим? Абе, не са хлъзга, бе. Седни на волана. На кормилото. Питаш ли ме? Това ти е последния участък от Витоша 100. Питаш ли ме какво ми е било тук? Оп.
Ево на байк център, че ми препоръчаха това Мичелинче. Като луноход съм. Паси. Два палето. Катерито. Или съсъл. Пенци. Живото. Малко листа. Добре бе, как съм имал крака преди да го минавам това. Аз вече се изморих. Кое е по-малко едно да избера? Ето това. Стъпи. Оле, майко. Много стъпи. Отиваха новите кецове. Верига нема. Веригата не смазахме. Нищо. То пак ще трябва. Миналия път искаше калната и калса. Не вървиш, защото му подаваш. Мега красиво. Го излъгах колегата, че е предимно спускане. Тоест не съм го излъгал, не? Защото така си мислих. Оказва се, че не е баш тъй. Къде тази майко, що кал? Мечи да радонки, брат. Скоро ще си вземат тректи. Фуел 5. Да не ме боли газдягата така. Бати твърдака. Тук бъде свистик да даваме газ по равното. Тук да има душа. Какво да даваш? Поне калтал ме котява малко с блъсъците. Седалка гъс. Госто! Тук е суко даже. Пати. Камъните падат. Имаше една такава песен. Лайна. Много лайна. Тук какво е минало? Верижен трактор. Не знам какво е минало от тук, бе. Голямо. Да разкопа така. Дърво!
Обичаме сента, братчето ми, оле! Ох, надявам се и добавянето още 4 зъба отзад да помогне. Как си, братчето ми? Ева, фиргам ли? Ари, бе? Много е красиво, брат. Затова обичам планината. Ай, нали бях тръгнал да се разболявам, брато, мина ми нос и гърло. Само крака ми. Ух. Оле, майко. Представям си, ако не видиш, че стъпваме повече. Кепта камъка, ох, майко! Много камък! Не знам какво е видано, тук е много верижно. Жив? Пак ти. Най-накрая да оценим хубаво каране след два неуспешни опита да направим пътеката на обратно. Дано не урочасам нещата. Еба тия трънки, клонки. Добре, защо никога е само в калта ходиш? Ти път, слънце. О, густо е. Левски! Левски плаваш така. Окарен едва ли мога да стане. Освен ако джвапна вътре. Добре дошли в калта. Това е прасетата си сакат кочина, брат. Оле! Не, да. Добре, че вземахме буса, брат. Ао, говна. Че какво животно ходи тук, бе? Кон. А? Какъв е този кон, бе? Са, тук откъде беше? Смея да твърда десно. Те май се засекат. Не знам, така го усетих. Да, от тук е. От тук е, да. Ей, тук има едно мощче. Апа, не е тук мощчето. Пак избрах грешната. Върти без да спираш, брат. Трябва ви мишелинките. Ево на байк центърчето, бах ти рекламата. На 300 гледания. 29 от които приятели. Бедри живота. Абе, казах ти върти, бе! Мамятай го и ти, бе! Аре, една пауза за вода. Ние още не сме тръгли. Това беше мечешко вече. Левски и денонощни магазини. Да, бе!
Ма аз реших да го скипна. Еми, аз не очаквах, че ще... Не очаквах, че ще е такъв кур. Ниско... Каква? Нископланинска. Ряката! Рак. Штука! Как? Пръска. Щех да чиста камерата, че са на фирга, после. Studenimaduri.com. Виж като е такова, даже пускаш без ръце. Тук си е направо. Екопатека Иван Вазов. Чай, че сега ще излезе някой камък и ще си намеря 5 лева. Гон за сините. Чай да не се лигаем, че верно, че е далече връщането и това. Ни да се върнеш, ни да се прибереш. Да. Хеликоптер тук не влиза. Пък и не съм си платил планинската. Което е добре да го направя. Аз миналата седмица, като бях скрипа, викам, който е бал си, ама това е... Няма и сега. Другата седмица ще направим. Тя е 20 лева на година, нещо такова. 50 ли е? 20 ли е? Да бе, да могат да измъкнат от тука. Два бона. Не, два беше хеликоптера, но според мен инфлацията го е дигнала. Едно време, като карах по гората, ги следях. Да. Оле, хуй! Взимам десно. Стори ми са такова клаустрофобично. Шнур! Това не мога го скокна, ще ми отиде средния венец. Предния, не средния. Пътеката е един път, брат ми. Ти снимаш ли? Снимаш. Пънче! Шахта по-скоро. Кой служи тази шахта тук, бе? Че капак няма. После се сърдим на ПСТ, че не мога да си ги нивелира. Обичам тази планина. Да бе, ако не даваш газ, чай, че се хлъзнах. Ако не даваш газ да гониш време, може да си гледаш. Гледай. Оле, то с корен направо как ме митна. За малко 5 лева. Бах ти корените, бях забравил колко хапат. Хапат, бе! Малко брадва трябва да направя. Верно с брадва. Особено, аз ще купа от тия малките резачки да режем и тия дървета падналите. Че до Витоша 100 няма го махна това дърво. Еба си майката. Горе. Корен, квадратен. Това като метни там ята долу, гледай какво стаса. Хоп! Мина го е. Бах ти корена. Хапат корените, брат. Защото като се пуснах на Витоша 100 и тръгвам в началото и всичко много добре. Кал и ме предупредиха там за корените. Викам, какви корени? И като починавам мамята тия корени. Защото те в началото на трасето ги няма. Там караш по едни поляни,
И тук като захапат корените, а ти супер изморен, особено като катериш и като метне и спреш направо така, крампа ти праска. Това е финалния, последните 5-6 са. Мисля, че има един пункт за почивка е тук някъде, който е последен. Аз се опитах да разчертая маршрута през Гармин, ама нещо се обърках и не стана. Падна моста, брат ми. Не бе, то май предния път. Внимай, че има такова, дръва. И въпреки, че е хладно, въпреки, че караме някакво лежерно, затоплих се, аз саде, тук. Виж къде е маркировката. Това е хубавото, че си седи. Малко беше бяло и синьо. Не, бяло и синьо е маркировката за пътеката, а тия червените лентички си на Витоша 100. Те по принцип са повече, ама падат с времето. Майко мила. Так си направ, да. Ако е като предния път, дет нищо не виждаме, значи сме при кучетата. Нема, човек се учи докато е жив. Ама тази пътека и на Цецо ще му хареса, защото е леко лежерничка. Сега ще има 2-3 гадни спускания, ама... Той няма такова, бе. Нема колело. Нема, продади го. Има на баща му някаква МК, ама неговата МК е... Даже не е 24-ка. Заради те. И той нали се сещаш, че е огромен. И още по-зле. И то си е такова по градски байк. Това амортисьора му е сложен такова за да му дигнат цената. Смисъл бутафория. Толко дойде тук капли-мапли, особено с този голем двигател, дете има. Направо ще ги направи Назар. Аз ги правя Назар моите. Деца водят уж крос-кънтри, ама това колело според мен не му дават 115 кг тюлен. Не, за гаранцията четох на някои колела са до 130 кг с човек, т.е. колелото, човечето и багажа. Зависи от колелото, де. Защото все пак не могат да се катерат някакви мамути там отгоре да скачат, да чупат. Аз до пролета под 110 трудно ще слезна. Макар че сега съм в амбиция. Много ми е комфортно, брато. Това е частично от самите килца. Мега яко. Ти такава пътека искаш, равничка. И аз сама се оказа, че не е баш. Да, аз затова ти казах, че няма смисъл повече да е промена обратно. Въпреки, че ако намериме правилния път и стигнем до тук, на обратно е готино. Ще видим дали ще намерим някой велобрат. Дърво. И това хлъзгам на типа на корените. Мина, бе. Виж тук някой велопатрул ги е резнал тия. А тия с 29-ките, какво прави тук, бе? Мина ли, бе? Абе и аз може би, ако се бях понавел. Умата ми е пълна дница. Тук... не е страшно.
Кал поти. Мята, бе, човек. Ма то в един момент... Корени! Много корен камък. Корен квадратен. Тук е корен кубичен, брат. Мама ти дева. Иха! Тук избираш или локва, или камък, разви. О, шайзи. Много шайзи. Тук много се хлъзга, няма го рискувам. Ще взема да се прибия долу. Разума реши да наделее. Ако е сухо го минавам, ама... Не, добър. Добър разум. Бата е на после хората казват, че на дърти години акъл не идва. А сега изкок, че имаш и тук, май. Или нямаш? Имаш. Има. Тук или чупиш венеца, или скачаш и отърваш колелото. Ако си тапанарче, да почисти малко. Че тук... Само мен ме няма в механизма. Ти поне си имаш ръкавичка хубава. Не, почистих горе-долу, отгоре. Ето тук сме минали с боксерчето, много красиво, ма ние бая почивахме. Тогава му беше сефтето, между другото на кубата, мън го бех взел. И тогава пак бех някъде около 120 го раздрънках целия. За какво се качих? Стоя. За меко ли? Добре. Не бе, тя, защото е и бая широка и като седнеш са разджваква. И аз така предния път мисля, че съм спукал. Отивам, помпам, нищо и няма. Че е експеримент, ама. 29-ка в 24-ка или в 26-ца беше това? 26-ца. Нищо мън задуха, като трябва да въртим. И стая ваши и какво стане? Дано избутаме. Дано наваксаме времето за ремонт. В най-лошия случай. Некичко е, ама... Бах ти как падна тази батерия. Че и другата, пише като го стартирах 34%. Тръгвам 2 врътки. Чао. Чао, Ники, здрасти, Пепи. Мама ти. Тръгнах. Ако искаш, карай пред мене да те следа, ама. Само внимай с рабатите, такива гадни рабати камъни. Защото тази 29-ка вътре според мен се е завил свят. Честита Коледа! Ритнах се! Баялак! Тия не знам дали да... Не, ще изкара, бе! Левски! Тъмън си изчистих обектива. Чай да дигна малко камерата. Че не си стигам пак шкембето. Абе, фирга, бе!
Аз това дете искам да си го взема е безкамерно, т.е. без вътрешна гума. И ми е много интересно на какъв принцип работи. И как се лепи външна гума. Ама не как се лепи, като на кола. Защото едно е да сменяш гуми за по 10 лева, съвсем друго е за по 60. Здравейте! Значи с твоето колело ще да стане, бе? Викам и с твоето колело ще да стане. С какъв акъл е дошъл с тия пистови гуми, бе, човек? Или е някакъв лут ентусиаст, или е тъп. Ти видя ли гумата, бе? Ма това според мен е нещо ненормално, разбираш, това нямаше грайфер, бе, човек, те беха за асфалт тия. Да. Според мен е някакъв крайно прост или тук някъде има виличка. Ма и да имаш вила с така гума, къде си тръгнал, бе, човек? С каква гума? С това колелото няма амортисьори, няма нищо. Скалници. Аз ако... Гумата е някакъв тази и нагата. Не видех. Не е супер тъпо. Ема с тия Не, на твоето да, на тоя пич. Абе, шо не му сложиш на него едни гуми, бе? Шо ме 29-ка, ако има амортисьор отпред, дреме ти? Да. Аз не го да направя. Ма по-удобно ще е. Куба си е куб. Ми давайте, ама ни цеката ще кара. Тримата глупаци с рейса, а? Да. Да го експлоатира. Ти виж какъв байк съм му приготвил, само да се запали. Как имаш да дупето това, обаче те му си свъргал. Все едно е friendly fire ли, бе? Свъргай! Тиргам, батко! Не, пътеката е прекрасна. Катерица. Ела тук, бе. Как се усеща колелото, бе? Да. Между другото, пошаря ми стутка на задника. Стутка ми на задника. Тук ако паднеш, ще много боли според мене. Тук май беше единия пункт, последния, ама не съм много сигурен. Тук имаше такова. Ами сега. Тук на спомен карам. Дали от тука? Дано.
Ама те или по другите не, мама. То остава се загуби ми. И те накрая май ще се съединят тия двете. Оп, тука. Трънки! Добре. Малко изпънеме гръбнако. Батко, цял живот храна Мичелин за гуми. Купих си Мичелин за колелото, сега си купа за колата. Сте сезонки. Реших да ставам зелен. Дайте, това демо ми каза сега ми, как не съм се сетил да другото колело да го апгрейдна малко с гуми. Ми само гуми всъщност, ти като си имаш хамурци. Тук е мега красиво. Гледай, брат. Вземи! Ох! Железница. Наобратно. Ми от железница? От Ярема. Ми Ярема го водят 5-7 км над железница. По пътя асфалтови. Отгоре как да мина. Как да не минеш, малко за силчица. Ето сега вече караш два. Ух! Да, това даже не го видех откъде дойде пичка му Ленина. Здравейте! Абе, нещо ми става хладно на колената, май се нафиргах. Абе, лежно само. Ух! Чай, че отлигам ще ти наверно си намеря 5 лева. Да, ще нямаш. Левски! Аде! Напред сме, добре. Чай, че се объркаш. Абе, тука бе, ние какво ще правиш в Бистрица? Ние гоним Бояна. Няма. Нямаш ли бе? Шуйзе! Ай, шляпен си гупен. Гупен. Това е тази парите. Той струма бе! Струма Райвър! Аз затова минах отстрани. Цецо, изпускаш, Цецо! Аз мислих, че ще е само спускане и ще ми е тъпо, защото няма мога да взимам въздуха, ма. Аз съм спирал да върта. Нищо, че не си личи. Оп, 100 км. Не остана, много мина, мъничко остана.
Няма ли някаква 5 минутка покрай вас, бе? А? Някаква 5 минутка. Първостройка, бе. Как? Такова вода да се пръснем, бе. Автомивка. Има чак долу на кръста. Чак, вика, с едно с колело. Има на пила на България. Ау, ръпчи. На пила на България. На Колю Фичето първи братовчет го е правил. Митко Фичето. Его моста, по който не бях уж минавал. И слезнахме към вилна зона Бистрица, без да искам. Бах му майката, не е това. Положението е да си бе майката. Здравейте пак! Нагоре сме, брат! Не знаем. Дай. Положението е. Аз мисля, че само до там ще се върнем. Значи некъде другаде сме го избутали. Тук се връщаме баш обратно. Поне да намерим някаква маркировка. Беше хубаво спускане. Малко кардио. След като слезахме до вилна зона Бистрица, се върнахме там, където се загубихме. То си пише. Ма няма кой да чете. Нека, бе, това е се носило Африка, от тропика. Нали искаше Тайланд, Майланд, еци, само дет няма жени с патки. Според мен тая имаш. Така че, явиш синята маркировка, къде е подобна. Ето. Има синя стрелка. Зелена и там горе май синя и зелена. И синя и зелена. Не знам, що ни прави ба така, ама. Горе е път. Тук е. След като се загубиш веднъж, се губиш втори път. Това даже да не кажа, че ни е трето губене. Да. За деня. Снимай, че хапи тука. Не ми дойдоха скорости, я дигна. Не. Той имало защо. От тук аз предния път ще се прибия. Кажи често, че още едно дърво трябва да прескачам. Не. Газ! Късно!
Не, че нема навигация на часовника, ама викам, аре, къде ще я пускам тук. Няма къде се изгубим. Курай Маторес. Здравейте! Не сте, че въртяхме от вилната зона. Вместо малко почивка, паркур. Тук жив ли си, бе? Бат Георги! Яла! Направо не ти се говори в един момент от толкова въртене. И то излишно. Не е толкова физическо, колкото психическо разочарование. А малко газ. Жив ли си, бат Джоне? Не ни стиеше байра от вилната зона, ми и после ни довърши да му еба майката. Уоу! 5 лева бе, близо! Кау! Вкусно! Високо въглехидратна диета.
О! О, покото! О, Левски! Тя е челка в окото, нищо не виждам. И бах, тако возите. Ого! Здравейте! Нима чу, то скърца трака, тропа. Ох, майка ми стара! Тука си, бе! А? Не, бе! Това са други, бе! О, Левски! Къде е по-малкото зло? Не беше тук! Видя ли как ме фърли? После на веригата ми пак. Веригата. Метнала не ми букука. Аз викам, ще избера по-малкото зло. То ме фърли. По-малко ме метна. И за това да си ги избягвам. Тя хиди супер бавно, защото лъжа. Лъжи, бе. Дунава си ми. Къде е Дунава? Пътека. Ей, тук е левата. Предполагам по по-голямата. Няма да е на това. Не. Не съм се огледал, ама... И тук няма да е. Караме по-голямата. И аз така мисля. А, не. Къде? Не, на фиданката вляво. Симеоново Драгалевци, нас бъркани. Чакай да видя, бе. Аз имам GPS. Симеоново Драгалевци. И там има бяла пътечка. Видя ли на фиданката? Да, бе. Видя от тук, бе. То само това е пътеката. Там според мен са следят и двете, ама да видим. Сега да гледам GPS-а, да не се отклоним, че ние не е задължително сме по синята. Не, бе, ние не сме на тук, бе. Не сме, пак маркировка. Да, бе, ама ние не сме по маркировката. Какво правим в Драгалевци? Нашата е червена. Червени табелки. Друга варианта е да се засекат, ама не мисля ли с пак да бутаме? Ау, тази седалка мокра. Майца, ах! Майца насрал. Сега ще ми тук. Хем исках да не мина през моквата. Хем баш през нея. Аре, вдигни. Да, тук сме. Ей, а па това Гармин въобще. Да, верно. Ми сега ще разберем.
Гармина не дава да съм се отклони от пътеката. Я видим. Или пък съм се отклонил от пътеката. Сега ще покарвам още малко и ще видим. Май се отклонихме, ама. Тук поне няма много склон. Еми, пак съм виновен. Пак съм виновен. Гармина, дава, че сме на 50 метра от пътеката. Тъмо е, майката. Нека си пащаме долу. Некъде на Драгалевци явно ще трябва да се отклоняваме за Бояна. Еми, явно да, ама... четвърти път! Ама не ги вади тук на GPS-а двете пътеки да видя къде сме се объркали. Ох. Нищо, повторението майка на знанията са казали хората. Добре, няма да участва гумата. Уха. Хапат тия трънки. Добре, табелата е тука. Камик, пази каплите. Окачването. Камъните вънка. Ох, измъдих се. Офроуд, батка. Батстачо! Влянах окало. Излянах. Кофти скорости. Жив ли си, бе? Това е подигравка с белия човек. Горски расизъм. Не, пак. Пак сме ние. Това не е сериозно. Взехме косъм. Лепски, това да, камък, ох, камък. Майка му стара. Да. Славия. Трънка. Изядох я. Шимано уин. Къде си, Георги? Давай, аматьорка, не бутай. Абе, за трети път ни резнаха бабите, бе.
Левски! Левски тесни мостове. Кое? Хлъзга са! Внимай тук. Много се хлъзга. Това беше. Това беше тако съм. Добре, че имаше преграда. Мани, че ако се беше прибил, нямаше го таковаме, нямаше го заснем, а тук има нещо да те спаси. Ти се баваш, бе, брат! Майко, тук ако падна, ключицата е долу. Оцелях! Лъзга се, Баджоро! Левски шампион. Яхо! Майко мила и лазгание. Сега пуснем едни контри да има. Моля, майко! Леле. О, тук беше едно велико спускане, дето... тук ли? Тук е абсурд. На сухо го спусках. Абсурд да го пробвам. Това го пробвах да го спускам на сухо, сега няма да си правя този експеримент. Викам, това се пробвах да го спускам на сухо, ще се прибия. На мокро никакъв шанс да рискувам. Той да. Предния път фарах тук от гадната пътека. Ама там едва ли е по-хубаво, така че си карам по старото, поне минах. Не може само да даваш газ. Знаеш как се изпопребивахме тук? Беше сухо на копеле. А сега се хлъзгаш и ти, колелото. И корени, и кал, и камъни, и гнят, блят. Да бе, ама от тук пробвах през сигурното, не ми се губиш и пак още един път. По принцип сме близо до Драгалевския манастир. Там деца отказваме. Пем ти. И това ми е крос-кънтри, брат. Ти от ли си? Петля. Стой, бе, Гош. Стой. Мама, от тук е много лъзгаво. Къде? Да, бе, ама дали сме натам? То пак ще лезе надолу, бе. Така си мисля. Ма от тук ще е по-лежерка, виж къде са напихал. Качвам се, брат Георги. Ей, докъде мини? Оле, че ми е студена седалката. Като си прав, си прав. Леле. Да. И аз така си мисля. Как си? Чи корен на корена, бе! Че май без седалката. От тук че мина, че е по-такова полегато. Чака! Левски! Бистрица, железница нагоре. Значи ние трябва да сме на долу, да. Коя? Стига ками го!
Наляво е манастира, надолу сме си ние. Тази оранжевата стрелка. Ми те остават към 6-7 км. Хуе? Хуй е, бе. Абе, хуй, ще го издем, това е. Оранжевата стрелка. Да. Вече караме по жълтата. Да. Абе, кога ще измисля табе за колелото, бе? Тия камъни, само си го представям как се забиват с ключата и в каската и пускам някаква автоматична Life Safe контра. Ох! Бе, пах ти никога се представя, че кола с кънтито мога да представля такъв маршрут. Кабят. Стой, тук не мога. Сега не знам през трънката ли, ама не, то долу има друга трънка, така че дай през тази трънка. Ох, майко, ударих си мъдото. Ударих си мъдето, бе. Измъдих се. Ами може и да ги има 100 през целия маршрут. Моста на моста, на Коста, под моста. Ами сега на Стефан баща му, дано не е нагоре. Ами не знам. Или сме нагоре, че авия GPS ти ще ти покажа. Ми стой тук да не се връщаме двамата. Абе имаше езеро, ох, чакай, дигнем педалите. Имаше езеро. Чакай още малко да слезна. Поне като се пребе един, да е само един. Тука сме, братчето ми! Яла! Какво е таз? И бати канала! Fuck me! Ами не знам, бе, що не мина през моста? Топа един мост, не казвай на никой. Къде, бе? Здравейте! Уоу! За малко 5 лева. Камъните в бъбреците! Падат по небето. Чак са, заблях са, а? Абе, аз съм се заблях по горната пътека и са... Оле, направо китките ми станаха на трътка, пускам ги тия спирачки. Балса ми майката. О, бехти, Уоу! Така, Вито 600 налево. Супер. Здравейте! Да.
Трака ми главата. Малко мине. 8 минути запис. Какво се запиши, запиши. Поне тук да фанем от маршрута, дете сме минали до сега. Как фирга майка му да ева. В окото, в устата. Все едно си порнофилм. А? Да. Все едно съм минавал от тука. Витуша, здравей! Знамето развей! Какъв то мост, бе, брат ми! Абсурд! Ти си утца при... Оле! Хафте, бибишко! Бах, корена има това дърво, как е паднало? Бах ти джунглата! Ба ти видя ли какъв корен стърчи отзад, бе? Корена му е като блатака. Как го е бутнал това дърво? Ох, че... Нещо много се доближих. Вир вода с обувките, почти съм се разболял. Ако се прибера здрав и той се кула, майко! Утре съм здрав, ще е живо чудо. Кау! Fuck my life. Майко, скокчета! Колко кал имам в очите! Майка му дай ба! Трябва да си излиса някакви прозрачни очила, че тук с тъмни, леко по-станало тъмни, не мога вижда корените. Fuck my life, защо бе? Да живея Асикс! Между другото, гига удобни видео, ще ги взех с Асикс, който днес трябваше да карам с него, но го забравих. И сега карам с официалния Асикс, който не е направи за такива неща и въпреки това е мега удобно. Ох! Майка му. Малко да спреме тук да хабиме. И последни минути на карчата видяхме къде сме бъркали до са. После така фирга водът карам на сляпо. Ама тук няма... Ох, майко, нищо не виждам. Ох, страница. И обкална навсякъде. О, тук ще лъдни. Особено като не виждаш, през ко минаваш. Имам зверска кал дясно, тук нищо не виждам. Ох! То често казвам, като не виждам, май по-добре се кара. Защото не му се притесняваш толкова. Пуе! Дай байкал! Пуе! Байко, нищо въобще не видя. Чай, намаля, че верно нищо не виждам. Чула следващия път. Бас Георги дали е добре? Ще разберем. Майко, как ще литна дръжчивата.
Здравейте! Здравейте! Спрядах фирга да имам. О, появи се крампа и в моя прасет. Лека. Оле! Тия дървени въобще не ги харесвам. Добре. О, този звук беше някакъв страшен. Здравейте! Ходят по средата, като по-добре да беха замръзнали, верно. Лески и баири. Това го нямаше предния път. Реших да се пробвам. Я гледай това как са клати, се едно дойде и то са. Само дърво ми беше падал върху главата. Нямаше го. Реших да се направя на мъж. Предмерих риска, че мога да прескоча колелото, ама... Щях да влезна. Обичам скокчета. Особено като ми се получава. Пак дясно. Не знам защо само дясно толкова ми вижда. Явно само то вижда. Йо! Пак скока. Още един път. Йо, ето как си скочили без предния път. Здравейте! Това беше добро. Аре сами да е, доста добре се получи там. Без пирачки, ама е мега безотговорно. Здравейте! Ох, майко, че ми. Ти стара. Добре, Марко. Мале, тук като тотално се скрие слънцето, става ладинка. И уше си легне пиян. Я пато. Сетла. Волен е, ние сме с теб, това е положението. А? Ау! Фиргам са.
Абе, аз усещам, че... Усещам, че ми се охлаждат мадурите. И в моите, и в моите. Нищо, ще ти пратя пак линка. А? Абе, сега на къде сме? Надявам се... А, на тук. Спираме ли, бе? А. Явно ти е свършило маслото в педала. Бях набрал скоро. На 5-та скоро съм, човек. Аз съм на 4-та. Я вижте сега 5-та скоро. Оле! За малко да се омъда. Ево малко напред да влезеш кадър, бе. Само снимам тук тази тъпа природа, блисна ми. Минима отляво някъде. Абе, карай там, бе. Хвъргаш! Хвъргаш, бац, венци! Ще ми нафъргаш камерата. Ще ми се изцвъкаш в обектива. Ням. Кога си взема очила, Рости? Ох! Щях да ходя по гора, елон! Бях тръгнал по това. По камика. Не го прецених, че е такъв. На камик не стъпвам. Само и само, за да има хуй кадри, ямо една в момента буквално. Леко ще скъсаш, бе. Имам кал в луста, бе, човек. Няма, карай. Така ми е добре. Мамо! Чай, че не ми дойдоха скорости и корени. О, голи краци! Бали му майката! Така дигнахме малко темпо. Четвърта. Аре, давам пета. Пета, джигърдай. Ма аз съм на втория Венецо. Корен! 2! Не знам каква е тази твоята степенка, ама след толкова... О, гума! Не. Пауза. Не, аз съм с 29-ка гума. Резервната. Мога па да стане, бе? Не. Не. Къде изпуках там на камъка на скока? Не знам, тук изведнъж почава да буксуваш. Да, там заорах. Хапи. Не. Това е лошо вече. Биля. Това е биля. Чисто новите ми кецки. Левски Adidas Asics. Пумба. Надявам се да се направо, че ако трябва върта нагоре. Здравейте! Това момиче как се стресна? Кур!
По принцип мога го скоча, защото съм гледал Тони Хоук как го прави с скейта, ама аз нямам скейт. Пумбата ли бе? Не, това е менте. Бате, мега красиво е сента, разбираш. Това брато беше пумба с куче. Да, аз не знам дали не сте засегна. Аз имах преди пумба за кучето. Аз не. Ей, сега ако гледа, не ми стане сабскрайбър. И ще ми сложи палча надолу. И някакви зелени джендерасти също. Аз се чуда кой ми слага минусчета на те някакви такива еко тапаци. Бате, мега красиво. Чай, че ма дърпа надолу. Мега яко, брат. А това е Митюфичето. Продакшн. Малки остри камъчета, маски. Сива гадове. Да. Хубавото е, че за тия безкамерните гуми има такъв спрей под налягане, го пълниш като рънфлата. Да. И продължаваш. Стана новото колело, ще съм с такива. Бах ти, много се радвам, че има с кой да карам, не мога да си намеря друга караджейка. Аз карам само из малата. Ема аз не вярвах, че някой път ще ми дойдат. Да, Витоша, сто не знам как дойде, бе. Някакъв един приятел вика, що не се пуснеш, и аз викам, къде ще се пускам, бе, брат. И той вика, знаеш колко е лесно. 8 часа ще го минеш, бля-бля. Нито беше лесно, нито беше 8 часа. Обаче ме зариби брутално. До година отиваме тримата. Ох. Ох. Вземи си. Вземи си. Опа. Санчо, добре ли си? Бате, как си? Лески. Створи ми съм пустата. Погледни, гледай. Карай без ръце. Аз като караш с ръце, защото ти вече смисъл. Я го пусти. Сигурно ми само, гледай го. Не мога го контролирам. Его е. О, Левски. Я, наред. Да, бе. Чакай де, аз съм наред. Крак, куши. Гошо, тук е. Майко, ти утре си гледай тук, аз не мога да го избутам, бе. Бате, само как си карах и изведнъж видях небе. Бате и бързото небе. Добре, че бяха те да те спрат. Иначе в Марица. Изкарах си акълчето малко. Не бе. Както те виждах, изведнъж те няма. Ох, майка му, дай ба. Да бе, добре. Оп, верига нема. Оп, Доди. Фу, добре, оплаших се. Батко, ти удни си. Бате, беше толкова бързо, че даже още си държах волана, нито можах да подпра, нито нищо. Бен ти дървото. Сега виждаш ли, що хапат дървата. Не, това няма го правя. Това даже ще мина. Гледай, какво става. То са парзара, само като го бутам.
Защо нямаше камера ти на гърдите? Това ще е топ. Това ще аз си го връщам на репит такова. Твоите ще готвим, както нощи изведнъж не бе. 51 минути 10 км с спяната на гуми. Добре, бе. Ние сме приятели. Ние сме пит-стоп тунинг Pussy Riders. Ние сме повече от половината, за да няма и час с смяна на гуми. Да, бе. Не, то се паузира на смяната, ама нищо. Как се издумках? Абе, падна си яко. Ти твърдо. Чи твърдо бе, не, бама. Добре, че съм отслабнал много, те имаше мекичко на масопри. Бах ти великото. А? Няма, бе, то меко. То гъс... Са? Карай, този е прав. Вече не смеем, разбираш. Че и трапа, като го видях. Абе, аз пирачка не съм натискал, как сме тръгнали, бе? Много е яка тази пътека. Ще станем абонати на 69-ката. Си изкарам карта. Лески. Баси майка. Здравейте. Корен, ох! Ко стана, бе? Пази гумито! За камъните в бъбреците. Оп, спира. Karoo is on fire. We don't need on fire. Alright, let's go. Давай. Славия. Исках спирачки, ети спирачки. Мега хлъзгаво е. Ама ние сме мега безотговорни. Ох. Или поне я. Ако ти дръмна главата в еко тия скали, бем ти каската. Добре, разума пак дойде. Върна се. Бат Георги! Какво викаше за спирачките? Аз тук предна не смея да пипна, ти лут ли си? Корен! Предполагам съм надолу. Само че тук става зелена маркировката, ама тя отдавна е зелена. Добре, значи сме надолу. Корен на куби... Тук е, бе. Корен на кубик. Къде са забих? Забих се по склона горе. Бат Георги, падат ми гащи. Яха! Токио дрифт с колело. Здравейте! Камък! Ох, майко! Здравейте!
и бай вятъра. Дръж! Аз стаде. Бат Георги, загубих се. Моли да сложиш маркировка тук. Е, тук има едно това дърво зелено. Да бе, ама. И после там на това голямо. Има ли? А, има. Там на муста. Да не е бяло-черна, бе. Не, черно. Десен сме. Аз не си спомням да съм минал такъв. Това мост Не е добре. Еми не е нашето. А и моста не ми е познат. Да, бе, веднъж съживей, бе. Айде. Трябва да взема Гармин навигация, уж познаваш пътя, уж маркировка. Това е нашата. Браво, прикамаха. Левски, але, майко. Това дали беше от тръст? Да, това е. Това е. Само да не отпусна. Ох, майка, че ми карат къла. И стана къде беше да му еба майката. Почти съм сигурен, че е надолу. Ето още една такава гъба, явно е някакъв отдушник на шахтата. Може да е бункер някакъв. Ма много малко за бункер. Дай през другата трънка. Марава. Ама аз не знаех, че за тази... Не знаех, че за тази гъба говориш, бе, човек. Аз виж, че гледаш някакви горски гъби, бе. Цялата спиралка така. Дай малко газ да влезеш кадър, мръсен, бе. Въпреки, че фъргам Суперман. предния път, като ми фърли гума. Абе, намокри си краченцето. Оле! Малко ти Ай! Минах през най-голямата дупка. Защо, бе, Николай? Тотално лагерите с тия бака мамата. Аз хвърлям, той хвърля. Ти хвърляш. Имам кал между зъбите, не знам дали знаеш. Ту, трябва спра да се усмихвам. Напреш! Е, така се минава път без да се огледаш. Огледа се, бе, наляво, надясно. Добре, супер! Абе, какво 17 км, аз си викам, ляг за един час. Нищо, сега ще имаме таргет да го бутнем това време. Да. Има симок. Лек крамп на десния просет. Имаш ли, бе? Лек. Следващия път ще взема електролити тогава. И на бедрото, и на просета. Лек. Ай, къщата! Цивилизация.
Ние не минахме ли от тук един път, бе? И аз така мисля. Много... А? Трябваше да пусна GPS-а. Майко, така ми се разтропала предницата. Мисля, че трябва да сме надолу. Село Бистрица. Аз ти казвам, че ние се връщаме към Бистрица. Не, бе, тук може... Ма не, бе, маркировката, макар че аз Витоша 100 отдавна не съм виждал маркировка. Как го ми топиш? Извинявай, надолу по Витоша 100 маршрута, на тук ли или на там? Имаш идея? Витоша 100 маршрута, който мина към Бояна. Бело път. Ай, стига. Нагоре и стигнете до... Значи ще стигнете горе до... Ясно. И там вече компетентните. Тоест трябваше там горе да минем по мост, имаш един дървен мост. Значи продължавате покрай реката нагоре и ще стигнете До трафопоста. Добре, благодаря много. Мерси, всичко добро. Ама аз карам по маркировката, ама може маркировката да е... Ма още е, че аз минавах по асфалт, ма не помна. Втори път се загубихме. И аз се прави връзката, ще се закачим това. Стой.